Добър ден, връщаме се в зала Арена София за последната част от турнира по Световната купа по художествена гимнастика. В момента може да видите последното награждаване на най-успешната чуждестранна състезателка на турнира, израелката Дария Атамамо в индивидуалната надпревара. Тя получи специална награда от организаторите и спонсорите на турнира. А в този момент диктора в залата закрива състезанието няколко минути след като приключи и всички церемонии по награждаването. Ние оставаме още няколко минути тук, за да съберем коментарите и мненията на българският отбор за представянето им на домашния турнир от Световната купа. Турнир, който се проведе 4 месеца преди най-важното състезание във всеки един спорт, Олимпийските игри. По традиция художествената гимнастика е спортът, където се надяваме на най-сериозни постижения, а дори на медали и титли на Олимпийските игри. Да, понамалиха музиката, но само за момент, докато изчакваме българските момичета да дойдат, за да анализират своето представяне, ще ви штрихирам основните моменти от състезанието. В ансамбъла момичетата на Весела Димитрова завърчиха на трето място в многобоя, след като бяха седми след първия ден изиграването с обрачи, но във втория ден вчера в смесеното съчетание бяха безпогрешни и успяха да триумфират. Така това им отреди третото място и бронзовите медали в многобоя. Днес в финалите на отделните уреди българският ансамбъл завърши 6-ти в финала с обрачи и завърши на втора позиция сребърните медали в смесеното съчетание. Изключително силно представяне на Боряна Калейн в многобоя. Тя спечели над преварата в многобоя първите два дни, а Стиляна Николова завърши на втора позиция. Категоричен български триумф в индивидуалната надпревара. Първо и второ място за Боряна Калейн и Стиляна Николова. Днес Николова беше в бикъра си. Изключително силно представяне. Участие в 3 финала и 3 медала. 2 от които златни. Стиляна Николова спечели злато на топка и лента и завърши втора на обръч. Докато днес Боряна Калейн приключи световната купа с сребро на бухалки. Тя участва в всичките 4 финала на отделните уреди, но завърши само с сребро на бухалки. Това е класирането на българските момичета. Ще ги изчакаме да дойдат тук около стълбичката, за да успеем да разговаряме с тях и по някакъв начин да съберем техните мнения и впечатления от турнира от Световната купа по художествена гимнастика. Да ги попитаме какви са техните планове за следващите седмици преди Олимпийските игри, голямото състезание, Европейското първенство в Унгария. Така че това са двете големи цели пред българският отбор по художествена гимнастика, Европейският шампионат в Унгария и Олимпийските игри в август в Франция, Париж. Много е трудна задачата пред момичетата на Весела Димитрова, пред българският ансамбъл, които са натоварени с изключително тежкото бреме да защитават олимпийската титла от игрите в Токио през 2021 година. Може би и за това по някакъв начин в момента не доминират, както го правеше предишният ансамбъл. Сега завършиха на трето място в многобоя. Тук е мястото да отбележим изключително силното представяне на отбора на Израел в трите дни на Световната купа в София. Ансамбълът на Израел тотално превъзхождаше абсолютно всички други отбори. Два златни медала днес, златен медал и в многобоя. Те се очертават и като един от големите фаворити за спечелване на медал на Олимпийските игри в Париж, защо не и да имат амбиции и апетит към олимпийската титла. Знаете, че големият фаворит, доминаторът в този спорт, отборът на Русия, няма да участва на игрите и това отваря възможност за много други отбори да атакуват първите места. Ще се разходим още малко, за да успеем да намерим българският отбор. Те трябва да се появят, за да дадат своето мнение и гледната си точка за турнира. Това е залата за загрявка. Ще минем от тук.
Ето, започваме с първите коментари. Бранимира Маркова, която ще ни каже каква е нейната оценка за Световната купа в София. Много е добра моята оценка за Световната купа. Много съм щастлива. Много силен старт на двете момичета направиха на тази Световна купа. Във вчерашния ден Боряна Кален победи. Днес Стиляна Николова направи много, много силно състезание. Боряна Кален днес участва на 4 финала, спечели един медал след вчерашния триумф в многобоя. Как оценявате нейното представяне днес? Да, за съжаление днес допусна грешки. Бих казала, че за нас ние стартираме много силно, но е много важно как ще завърши сезона, защото това за нас главната цел, както знаете, са Олимпийските игри. Днес тя допусна грешки, но смятам, че в тренировките от тук нататък, които и предстоят, трябва да стабилизира някои неща ще променим. Остават ни още няколко световни купи, така че се надявам всичко за напред да бъде добре. Днес беше денят на Стиляна, 3 финала, 3 медала. Какво ще кажете за нейното участие? Страшно съм впечатлена от Стиляна. Не съм толкова изненадана, защото тя тренира много упорито в залата, така че не бих казала, че това ме изненадва, което видях днес. Нейните съчетания са с най-високата трудност в цял свят. Това мога да го заявя абсолютно категорично. Така че за нея трябва да продължава все така, да стабилизира все повече играта си и мога да очаквам много големи неща от нея. Добре, пожелаваме и ползотворна подготовка за Олимпийските игри, а ние продължаваме с коментарите. Селфито с Невяна Владинова ще изчака, да, за да попитаме Стиляна Николова и Боряна Кален, българските гимнастички в индивидуалната надпревара. Момичета, на първо място, поздравления за вашето представяне. Боряна вчера спечели многобоя, днес добави още един медал. Ти каква оценка поставяш на своето участие? Аз съм и доволна, и недоволна. Доволна съм от това, че си поставих за цел да спечеля многобоя, олимпийската дисциплина, и всъщност успях. Не съм доволна от грешките, които допуснах днес, но, както казах и малко по-рано на треньорите, това ми е обица на ухото. Добре, че се случва тук, а не на Олимпийските игри. Преди малко Бранимира Маркова те засипа с комплименти за днешното ти участие. 3 финала, 3 медала. Колко вълнуващо беше за днес, за твоето участие днес? Днес исках да си изиграя съчетанията по най-добрия начин. Мисля, че се справих за този етап. Има на къде да се надгради и ще работим повече. Момичета, какви са и следващите стъпки? Еднаква програма ли имате до края на сезона? Доста сходна ни е програмата, с едно изключение, че аз ще взема участие на Световната купа в Ташкент след една седмица, но като цяло с Стиляна горе-долу участваме на едни и същи състезания и от тук нагоре към Париж. Какво трябва да подобрите в своята подготовка? Коя върху какво ще работи в следващите седмици? Мисля, че аз със сигурност ще работя над сигурността и на това да си изигравам съчетанията всеки път и да няма гъби грешки. Мисля, че и двете основно върху това имаме да работим. Просто да изчистим грешките, които даже и за публиката са невидими, защото съдиите отчитат всичко. Разкажете ни за енергията, за емоцията да играете пред българска публика. Днес отново беше много шумно, беше много привлекателно в залата. Вие от Килима как усетихте атмосферата? Много е хубаво, когато играеш пред родна публика, усещаш любовта на всички фенове и още по-хубаво е, че както в случая при мен днес не се получиха по най-добрия начин нещата, въпреки това хората ме подкрепиха, за което съм им много благодарна. Да, благодарим на всички, които дойдоха да ни подкрепят. Не само днес, а в трите състезателни дни. Наистина се усеща подкрепата и любовта. Благодарим. Благодарим, момичета. Страхотни сте. Пожелаваме ви успех в подготовката до края на сезона. Още повече медали на големите състезания. Боряна Кален и Стиляна Николова пряко в ефира на телевизия Ринк и сайта btvsport.bg. Сега ще изчакаме и останалите момичета от отбора, националният ни ансамбъл, както и може би Иляна Раева, за да обобщи Световната купа, това, което се случи в Арена София в последните 3 дни. Използвам тази пауза, за да ви припомня българското класиране на Световната купа. Преди малко чухте Стиляна Николова и Боряна Кален. Сега направо ще влезем в загряващата зала. Ето тук са момичетата от ансамбъла вече, за да
направят своя анализ за трите състезателни дни. Днес са с сребърните медали в смесеното съчетание. Преди това завършиха на шеста позиция в първото съчетание за деня. Вчера пък се класираха на трето място в многобоя. Момичета, вие как оценявате своето представяне в София? Със сигурност не сме доволни от нашето представяне. Можехме много повече и смятам, че ако продължаваме така да работим, ще покажем и това, което работим в залата. Какво ви казаха треньорите? Какъв е анализа, който направихте след това състезание? Анализа е, че трябва да се доверяваме повече на треньорките ни, да изпълняваме всичко както казват и да бъдем малко по-концентрирани и уверени в себе си. Тежи ли ви това, че сте наследници на най-успешният ни ансамбъл, олимпийският шампион, по някакъв начин има ли психологически натиск върху вас? Това не ни тежи толкова, може би повече това, че вече олимпиадата наближава, състезанията са преброени, месеците, дните и времето намалява все повече, но ние тренираме много, стараем се много и ще покажем това, което правим, когато дойде времето. Добре. Каква е вашата програма в следващите седмици? Къде ще участвате? Утре почиваме, във вторник имаме цял ден тренировка и в сряда заминаваме за Световната купа в Баку. Разкажете ни от вас нещо, кажете ни за енергията в залата, за българската публика, за това да играете пред толкова много български знамена. Енергията, както винаги, е уникална. Усеща се цялата подкрепа на българската публика. Благодарим на всички, които бяха тук да ни подкрепят и много ви обичаме. Едното ви съчетание върви очевидно по-добре от другото. Защо се получава така? Честно казано, на тренировка другото съчетание не се получава по-добре. Може би ни липсва малко концентрацията по време на състезанието. Пожелаваме ви концентрация, мобилизация в тренировките и много успех в следващите стартови. Разбира се, на Олимпийските игри. Много добре знаем колко тежи това да сте в българският ансамбъл, защото очакванията към вас винаги са високи. Това са мненията на българските гимнастички. Чухте състезателките ни в индивидуалното. Това беше и националният ни ансамбъл. След трите състезателни дни на Световната купа в София. Още малко ни остана от включването ни в Арена София и ще закрием, само да обобщим още веднъж представянето на българският отбор. Чухте ансамбълът трето място в многобоя след първите два състезателни дни. Днес в финала на отделните уради, шести на обрачи и сребърен медал в смесеното съчетание. Чухте и самите момичета казаха, че на тренировка обратното. Съчетанието с обрачи върви по-добре, но не така се получава на състезание и те са развълнувани от наближаващите олимпийски игри, наближаващото европейско първенство. Само след 4 месеца е най-голямото състезание за всички спортове в Париж. Иначе е пълна доминация за България в индивидуалната надпревара. Стиляна Николова и Боряна Кален направо размазаха конкуренцията в първи и втория ден. Кален триумфира в многобоя, Стиляна завърши втора. Не за финалите на отделните уреди. Третият състезателен ден беше денят на Стиляна Николова. Участие в 3 финала, 3 медала, 2 от които златни на топка и лента, втора на обрач, докато Боряна Кален завърши състезанието с сребро на бухалки. Мисля, че това е от Арена София. Завършваме с кадър на гимнастичките от Полша, които си правят селфи с техните медали. Чухте коментара на всички състезателки от българският отбор, както и на Бранимира Маркова, главният менеджер на индивидуалната надпревара. Всички детайли около състезанието четете и в нашия сайт btvsport.bg, както и след малко в BTV новините и централната ни спортна емисия. За сега това е от Арена София. Хубава вечер!